Ирман Калайчев. Давай, давай. Доброто приятели. Искам да ни кажа, че съм определено притеснен и се чувствам почти като вас, когато трябва да стартирате своя бизнес. За първи път ми се налага да говоря пред такава аудитория като вас. Вярно, преди 6 месеца по площадите беше малко по-лесно ми се струва, но при вас определено ми е по-трудно. А още повече вчера слушах лекцията и особено бях впечатлен от господин Бобоков, защото прави бизнес на много високо ниво. Но, какво да ви кажа, бизнес на високо ниво значи много работа, много труд, много знания, много умения и много пари. Но предполагам, знаете, че щастието не е парите, а тяхното количество. Така че, който иска да има много пари, трябва и много работа, а и много знания. Какво да ви кажа за себе си? Завършил съм Ей Габрово, добил съм някои габровски навици, назад да давам пари, почитам да събирам. Но все по-трудно става. Моето бизнесче, на фона на... Аз се връщам на колегата Бобоков, затова казвам бизнесче, е наистина малко. Занимавам се в сферата на търговията и услугите. Първите си навици на търговец усетих като студент. Това е 87 година, може би, бях стаж в Полша. Един месец, където родната ни икономика тогава се развиваше добре и фабриката за обувки произлезеше маратонки Адидас. С три чипта маратонки Адидас успяха да направят 5 инженерни заплати в Полша. Чувствах се прекрасно. А това в пари беше около 600 000 техни злоти, като за справка, срещу 3000 злоти изкарахме 4 по 100 лодки говоря, 4 по коли и ядки, които струваха само 3000 злоти. В нощен стрипти избрах. Беше чудесно. И цял месец учи продавах на всички колеги и преподаватели нещата на пазара. И ги продавах успешно, защото всички бяха доволни. Следващата закваска беше по време на турнетата по Македония. Като студент съм си идвал 11 пъти от Габрово. Първите, не знам, 2000 долара, че ги направих в Македония. Даже имаше период, където кучета не познаваха. В момента, в който се върнах, постъпих като млад инженер с 180 лева заплата, а през това време ми се е случило да изкарам 400 долара на едно ходене в Македония, където долара отиваше на лев 30. И след така, че курсът беше много различен. Обаче имах неблагоразумието, паричките ги дам на един мой колега от Сливен, който сега поддържа много добри отношения, но си ми Сливен стъперва. Дадах му ги да си купи кола и каза, аз отивам с една оценка. По металознание ми беше, купувам една кола за себе, с един месец връщам паричките, проблем няма. Да, ама не, той ми взе паричките, една година и половина, няма ни човека, ни парите. След година и половина-две пристигнах с едно агне печено, ДК Сибира и ДК Ецтеги. Обаче две години. Отивам на една екскурзия в Турция и какво да видя, отпиля мляко. А тук, както казаше един колега, магазините бяха подготвени за бладисане. Нямаше нищо. Даже си спомням един анекдот. Тогава пише, едно време в магазините пише при Пешо, влизаш вътре месо. Сега века пише месо, влизаш вътре само пешо. Няма никой. Затова си задавам въпроси и много се чуди какво да ви говоря. Кое е било по-лесно за бизнес? Тогава или сега? Трябва да ви кажа, че тогава мисля, че беше по-лесно. Само, че е много по-голямо условие. Трябваше да имаш. Да имаш пари. А да имаш пари, майко имах определени хора. Определени хора, които са кръжали около преди власти имащи и те. Иначе нямаше как да се случи. И затова върнах се като инженер. Работих. Аз нищо не съм работил, ако трябва да съм украден. 8 месеца, 180 лева. Нищо. И чета една обява. Дипс. Това са пепсикола, набирах работници. Заплата от 1500 лева.
И аз питам колегите, къде се намира това ДИПС? А то било срещу ЗСТ, завод за съобщителна техника, това беше професора Балрат. Там съм жив, само минаваше ръката и бил ДИПС. Аз даже не знаех, защото много години ме нямаше. 11 години отсъствах от града. И заради висшето образование, не само мен, между другото, още 11 човека инженери ми взеха абсолютно нормални оператори на машинка, наравно с така наречените роми вече. И си получавах 1500 лева заплата, моите колеги останаха на 180. Направих още един опит за Македония, обаче явно имах един кръг с мен, страха и на границата и повече не посмях отгода. Две изнаредни заплати на годината. Беше направо чудесно. Човекът ми върна парите в Сливен, отидах на екскурзия в Турция и виждам страхотни неща. Добре, какво ще правя? Всичките парички купих разни стоки за роднини, за сестра ми, за това, обаче остана и малко. Така ми ще я мога и подам. В Струнство, който го знае квартала, имаше един човек, който с едно павилионче, захар и петлета продаваше. Викам, че човек, що не гледаш павилионче за 3 дни? Мога да продам нещо. И той вика, добре, бе, няма проблем. Садам ги точно за 2 дни, разпродадах всичко с норма печалба на над 400%. И почна с процента по вас всяко време. Да отида брат, трябва следваща екскурзия, иначе няма как да отида. Работа в ЗСТ. Обаче първата екскурзия след 3 месеца пак отивам. Пак я вземам и пак я продавам. Тогава давах на дружински ден 5000 лева. Викам, това повярвам, че е най-добре да го купя. Пазарихме след 3 месеца, човек ми продаде павилиончето с младоженския заем, обаче той ще е 6 квадрата. И до там пари няма. След това престроих между другото 6-ния за комби. На жена ми мъже, това е брат, извинявам се. Брат ми беше от Пловдив и Пловдив е по-голям град. Магазин, все пак имаше колещичко. И той почна да купуваме чашки и разни такива простоти, като си дой на къла, и ако там струва едно лечето, като ги няма, вече му се дава 1,20 лева. През това време, един мой колега, много радиорно момче, той замина за Англия, натипал един джинси в Кюстендил, произвеждаха страхотни джинси, детски всякакви номера, ама красиви. И той каза, Румен, искаш ли, ако той е Грамада, на него трудно му говорят, а познаваш по-стронско, но на много добро място. Така, Румен, искаш ли, да малко тези джинси. Викам, давай. Да, 28 чинта на ден. Скъсвай. На сестра ми и мъжа ми, те ми ще е безработно. Моля, писали да продават джинси. Една стратегия на пазара и те почват. По стечение на обстоятелствата, в рамките на 3 месеца два пъти ги дават по телевизията. Пак ги скъсвам. Значи, и почвам да смятам. Работя за 1500 лева заплата. Почвам да се ги идвам да вземам по 3000. Павилиончето от парите. Ни цената на 4 лева, днес 8, 800 хиляди. Това са много пари, аз те съм видял какво време. И една година се боря със себе си да напусна ли ЗСТ, т.е. безалкохолни или да не напусна, защото все пак това е невероятна заплата за много време. Сега от позиция на времето мога да ви кажа, че съжалявам да скарам, че не напуснах на минутата, да останах една година там. Когато напусна, всички ми казаха, че съм ненормален. Сигурно заплата държавна и аз след, че напуснах. И така се това старт. Взех едно магазин, че реших да отивам на следващо ниво. На Плиска 8 имаше един магазин, който се приеше към пазара, вие не сте купи и повечето и сте малки. Хората подаваха пишеци едно време, отдолу като ден на казайте, бурканите се виждаха мазете с дупки, пълна мизерия. Тега първия кредит 60 хиляди от първа частна банка беше тогава. Почвам да правя магазинчето, наистина черно и бяло, направих го страхотно. Обаче на 6-ти коло се трогнуваха нещата. И почва да се притеснявам, ще бъдна въздух, кредитче, заложил съм апартаментче на баща ми, като ще пара тира, край, ти да го виска. И един банкер от оперативна банка, запознах се с него и му каза, притеснявам се, че може би ще изгубя всичко. Той каза, плащаш си редовно кредитите. Викам да. Носи всичко, абсолютно на време. Нямаш проблем. Ако първа част на банката изгубва, ела при мен, аз ще дам кредит. Нали, банката с това се издържа. Успокои ме, успокоих се, няма проблем. И
Ти да една магазинер, където зарадил съм много стока, една магазинер, която беше много симпатична. След това разбрах, че е бил циганка Ромка. Но това нищо не значи, сега сме приятели, аз съм ни помогнал много след това. Та искам да ви кажа, че не подбирайте хората на свят траса, просто или могат, или не могат. Но на тех е заложено търговството горе-долу като мен, целката. И един имаше едно овчи. И един ден зареждам ама един камион стока. То почти никой не влиза в магазин и само чувам. Да, господин, това да го запазали, защото това е последна бройка. Аз се излизам вън, гледам, това е последна бройка, аз съм ги заредил до дупка, те са най да мълчат. Той излезна и вика, човек, ако кажа, че се вдигаме 30, кой ще го купи? И тя наистина го изгуби. Купи човек, платен си такива хора да продава. И покрай нея да уча много търговски трикове, защото тя работи в 20 години в търговията. След това на центъра, на топ център имаше страхотни. Вратен магазин направиха мои колеги, обаче бавно колегата взеха да сдава багажа и аз влезнах с едно штанче, за да им помагам в найема. След 2-3 години и го взех целия смисъл, те се отделиха. По едно сечение на обстоятелствата бех зареждал питоренски облекло от една фирма София, където се оказа магазините, вижте магазин Модус. Директорът, с който съм зареждал, те го направи директор. Идва един ден и каза, Руме, имаш ли интерес в съседния магазин, защото не може да се възнаем. Имам, разбира се. Признах в него след 3 години, те напуснах след двата магазина SRX. Не са лично мой, под найем съм, но един от друг. Просто стечено в състоято са ги нагласихме. Тогава беше добро време. Значи в развиваща си икономика, където каквото и да подадете на пазара се продава, единствено трябваше да имаш пари. Аз съм ходил 6 пъти с един микробус за стока на седмица, съм затворил краката и ме чакам на опашка. Защото твърда, че стоките ми бяха добри. Но обаче, за да отскочиш на едно следващо ниво, трябва да наистина пари. И всъщност, защото вие много се колебаете, какво да правите? Какво трябва на един човек за да успее? Добра идея. Един човек, който има знания и умения, и просто ги имате, това ви учат и предполагам сте много по-подготвени от нас, защото всичко, което съм правил, съм направил на приналист. Мен са научили евентуално, като инженер, нямам право, където ви казах все причин, къде да го сложиш, че може да управлявам предприятия. Тъжки те фалират и предприятия. Значи, добрата идея, мислищи хора, разберете, мислищи хора. Когато един човек е консуматор, няма шанс в бизнеса. И другото е пари. Колко са начините да има човек да вземе, да има пари. Един е да вземете от приятели, може да ги връщате, може да ги връщате. Другия да влезнете съдружие с някой и да правите общ бизнес. Като начинаещи, едва ли ще ви вземат така лесно. Но не е невъзможно. И между другото, защото съм си мислил так, поставя се на вашето място, това е един от елегантните начини, когато човек няма пари, няма, има само идеи и ентусиазъм и енергия позитивна, е наистина си мислите, ако не да ви назначат на работа, поне лек, с много малко процент, да отидете някъде като съдружници, защото ще ви даде много опит и след това ще видите. Благодаря на много копирам. Аз приемам всичко, което съм го направил, много добре крадам в кавички. И казвам малко разпокъсвано, защото се опитам да следа това, което съм правил като развитие и парички. Как да отскочиш от един етап на друг? Банки. Сам и единствено банка, но съжаление там си искат парите. Винаги и не остава длъжници. Съжалявам само. Спомням си, магазина, направих магазините, реших, че ще си направя кръчмичка. Е така, за приятели. Да, ама не. Това е градски универсален магазин, основите. Мираж при 4 години го затворих, защото трябваше да се прави кум, между другото, което то да скача ми за кум. Обаче банките ми даваха кредит дори на мен. Преди 3 години. Сега ми се молят, аз неща. Почна кръчмичка, дупка мизерна, 3 ремонти направих, интересната по едно време бях направил 3-та кръчма в Благоевград. Да се напомня като другите две и моите след това. Само че това е малко труден, гаден бизнес. Изгубих 2 години и половина, повече да съм далеч по-напред.
Имал съм пелен магазин, възделчен магазин, офис в Пловдив, търговия на едро с дрехи и спорене. И един приятел, който в момента в хотела даже, в 70-те години правиха газ станции, бензин станции или Каруне. Защо направиш бензин станция, човек? Ти разбираш ли за какви пари става въпрос? Да, но вчера господин Бог каза на 30-те години, бях стресиран, като трябва да се отговен и не смех да го направя. Три години се борих. Лесно един се съдружих, направихме бензиностанция. На това поле, някой познае хотел Езерец, на това поле първото нещо, което беше нашата бензиностанция. Там ни излъга един господинчо, земята беше 4 лева квадратен метър, ние купихме 14, но пак успях прокарах ги, защото земеделска земя успях, не ли обяснявам подробно как ги финкирах, успях. Правим бензиностанция, наистина направихме добре, бензиностанция номер 1. В момента я продадахме, това сме си не продали, дадахме за 15 години под найем на Еквелда, само защото беше наистина работеща добра, те предложиха ни много добри условия. Сега 15 години, когато първо се взема януари месец паричките за напред. И следващата стъпка. В момента, в който обаче намирам подходящите хора, на подходящо място, казвам, че не ми е интересно. Търся следващо. И сега имам стои дел год, сега ще ти кажа защо не ги правя. Тук имаше една госпожа, не я виждам, Лили, тя ми е родина, беше ми управител по хотела. Оттам тръгна идеята за хотела. Чуват легенди за един хотел, как три телевизора се разнасят на 150 стаи. Единият го взема сина, другия шофьор, един телевизор остава за 150 стаи. Легенди за дивотия. И аз реших да правя хотелче. Само обаче това ми показва 30, нон-стоп 30, да настане проблем после, по него време. Хотелче обаче, говорил съм за кредити, и сега ви слушате много внимателно, какво значи за кредити, какво значи за банка. Отивам в Raiffeisen банк и казвам, при всички банки, но в Raiffeisen и казвам, искам да правя хотел в Благоевград. И те ми казват къде. Е там на полето. Ти луд ли си? Там, дето ще бях на простора, как ще те напомши, ти ще правиш хотел. Това не може да стане. Аз ви казвам, че може да стане, защо не може. Ако е в Банско, ако е на морето, парички ти даваме още утре. Обаче, там няма как. 6 месеца съм се борил да ми дадат кредит. И добре, че има съпътстват с бизнес. Магазини вече бизнес-станция, работещи по-добре, където хората сравняват. След 6 месеца успяха да ми дадат кредит. Едно от нещата, което наопак и на господин Бобоков вчера, който каза, бейте концентрирано в бизнеса, диферентния бизнес не съм за предпочитен, аз ти казвам обратното. Зависи от бизнеса, той не е много разнопосочен, сферата на търговията би ги посочил, да, правете различен бизнес. Защото и в момента, и днес, ако не мърдат магазините, мърдат хотела. Ако не мърдат хотела, бизнес-станцията, ако не, наливаш от тук, там вземеш, там бутнеш, оправя се. В обратна ситуация, гълташ въздух и те няма. Да, след 6 месеца ми дадаха хикс пари в евро. Обаче архитектът почина леко му пръс, да правя австрийски и къде не много неща, обаче се карахме с него много. Аз му казвам, поговорил съм парички за 2000 квадрата, той ми почна от 3500. След 3 месеца се караме. Той не може да излезе на глас с мене, обаче вместо да намали квадратурата на хотела, смени от долния десен ъгъл, който е правил проект и таблица. Вместо 3500 само ми пише 2200. И аз се печага пълен, извинявам се за израза, ударих и аз 300 квадрата горница по време на строежа, те станаха 4000. Обаче аз знам, че са 2. Права първи етаж, права на ниво първи етаж и виждам какво се случва. 2000 квадрата ги няма, а имаше 4 етажа нагоре. Голяма мъка. Само Господ не спаси, защото в рамките на една седмица, ако бях закъснел, бях фалиран още тогава. Успях с много борба да взема още един кредит, същата банка, ваш, само че нещата се усложниха. И така, в рамките на 10 месеца и 20 дни, аз не знам какво съм правил през това време, аз лично съм се построил хотела. За 10 месеца и 20 дни от първа копка до пускането му, с което съм спестил страшно много пари. В обратна ситуация пак ми е фалирал. Защото когато давахме обгърките да се прави на груб строеж, само ще ти кажа, разликата между първа и втора обгърка на груб строеж на 2200 квадрата, на 4000, беше 250 000 лева между двете фирми. И един приятел каза ми, той така ми е копеле, и ми ако искаш по-ефтин, вземи си го построи ти. И аз с една вечер смятах, реши да си го построя сам. Иначе никой не ще стане. Така че следващото нещо, повярвайте си. Вярвайте си в това, което правите. Тогава, когато изберете своята ниша,
Когато решите, какво ще правите? Просто си вярвайте. Искам да ви кажа още нещо. Аз 10 пъти исках да се откажа да бъда тук. Защото имам своите притеснения, никога не съм говорил пред вас. И сутринта, сина ми е малкият футболист и постоянно му повтарям, е човече, ако си загубил мач, още съм лекалната да излизаш на терена. И днес викам, чакай, аз на сина ми говоря постоянно, аз не се откажа. Същия начин към вас. Уверявайте, че няма да бъде наулесно. Защото и сега познавам ваши колеги, които са завършили американски, и ако преди време ги чакаха на портала да предлагат работа, сега не е така. Сега дилемата е, защото вие сте научени, че наистина ще бъдете реализирани на 100%. Пожелавам ви от сърце, но повярвайте, че не е така. Днешната ситуация има своите плюсове, спрямо това, което беше преди. Но има и много трудности. Мисля, че ще стигнем до там. А трябва да си поставяте високи цели. Високи цели, които да си ги достоявате нон-стоп, денонощно. Само човек, който си поставя високи цели, може да постигне добри резултати. Един човек, който си поставя минимални цели, той ще постигне мижен резултати, миниатюрни. И затова много говорим за реалистични резултати, не фантасмагория. Какво съм правил аз да успя? А между другото ми се случва много пъти и да не успя. Току-що на колегата Илиев обяснявах, че едно нещо, за което съм си мислил, станах представител за България на OneShield, едни неща, които би трябвало при вас, когато да не помогавате, да говорите по телефоните, на 100% бях убеден, че няма да има никакви проблеми. Оказва, че България не дава пари за ръки и салатка му не дава за вас, което е парадоксално. И провал. Имал се и други провалчета дени. Така че трябва наистина да се работи целенасочено, трябва да бъдете мислещи хора. Трябва да много внимателно да смятате, защото много хора изгоряха в бизнеса не защото са купови, а примерно защото кристалчи. Ще ви дам пример с Едо Банско. Познавам хора, които отиват, той не очаква, че му дадат такива луди пари. Прави един хотел и вижда, че го продава за отрицателно време. И почва. И следващия. Да, ама не. Следващия момент бил да възда, защото тази надолу не може да бъде 10 години само възходящо. И заварва кризата, единия непродаден, другия непостроен, банките го умряват и става погрешка. Така че вървете стъпка по стъпка. Никога не наскачайте пояси. Много малко хора са тези, които от първи пети клас могат да минат. Вие знаете за кои става въпрос. Степ бай степ и кога нещата се лесни. Знаете ли, ако се обърна сега назад, просто ми е тесна играчка. За всичко това, което съм правил, знам и много за напред. Какво мога да правя? И аз какво съм правил? Трябва да правя някаква бизнес идея. Никой не ме е учил между другото. Вас ви учат на такива неща, на икономика, на бизнес. Не, никой не ме е учил. Почваш от нулата, от сергийката, бавно и полека, просто трябва да мислиш. Но решавам, че правя пример магазин. Ако разходите са ми, примерно 10 000 лева, аз ми ставам 15. Ако приходите реално очаквам да са 1000 лева, аз ми ставам 500. Засичам и ако има пресечна точка, почваме. И въпреки всичко, три пъти, щеше да глътна въздух пак по време на критичка, въобще на дела, когато сме правили и аз знам какво се случва. Затова ви казвам, наистина планирайте. Много внимателно прибейте. Това не значи, че трябва да бъдете обезкуражени и че не трябва да се откажете напротив. Но трябва наистина да сте внимателни. По-добре с нещо дребно и полека, отколкото да скочите, защото високо се пада и боли най-много. Какво друго иска да ви кажа? Кадрите. Когато? Каквото и да работите, каквото и да направите, повярвайте. Златна сграда, златен офис, златен магазин, златен хотел, златно знатно. Ако не попадете на подходящи хора, ако не можете да си ги намерите, ако не можете да ги спитате, ако не можете да ги задържите, става едно голямо нищо. Хората са онова, от което имате нужда. Като предприемачи, хората са онова, от което те правят заведението, те правят живия организъм, съществуващ, всичко друго е иллюзия.
Всичко друго е пари, сгради, стока и може да сте. 100 години там никой ден обърне внимание, така че хората. Повярвайте, че съм допуснал изключително много грешки от една точка към хората. Има моменти, съм викал крещелката на мамина. Има моменти, в които ми идвало, не знам какво да направя. Понекога човек изпада в безсилие. Лесни моменти няма. Сега, може би, от позицията на годините, наближавам 50-те и съм много по-легнал и гледам по различен начин. Малко трудно може да ме доста някой. Пак може. Но много по-трудно. Преди това експлозивен играч. Като не се хотел скача да бъде плаха, а то няма как да стане. Така че живота е школа. Бизнесът е школа, когато е хубаво всеки ден човек да проверява своите знания и умения. Сещам се за нещо друго. Казах преди да се краде. Един от начините, когато не съм знал какво да направя, имам някаква идея за бизнеса, но ми се губят нищи, просто ми се губят. И нито има къде да ги прочита, а интересно е сега, може да се малко ми зададете въпрос, ще ви дам точно конкретно отговор за всяко едно нещо, поне което аз знам. Обаче като няма кога, не знам какво правиш. Обаждам се на колегата Хикс, приятел, да пием ракия. Пием ракия, аз се дам въпрос, ще влево, десно, влево, десно, науча нещо. След два дни, следващия, и след един месец съм изгубил всичко малко, което ми трябва да го знам, за да мога да си направя наличите. Така че не избягайте такива срещи. Другото нещо, бъдете безкрайно точни и коректни. Аз съм маняк на тема точно си, когато става въпроса. 12 часа е винаги без една в бизнеса, никога е една. Много важно нещо. Много ми е правило, много лошо впечатление ми е правило човек, който идва дори за работата. Кандидация ми закъснявам, съжалявам, аз успях след 10 минути. Идваш кандидатът за работа и се успал. Или вчера правих едни 60 човека интервюта разни, половината ми пита, може ли телефона за обратна връзка? Те половината не си дадат телефона. Като почне да бърка от телефона, само да не знае, чакай какъв беше номер, и с номера, че му е нов старт, един телефон, като му запомниш на подръчите. Моментално пръста. Сега да ви кажа защо в момента наистина е по-трудно. Защото на пазара вече има почти всичко. Но правилното на това, което ви говорих, едно време, ако имах пари, ако можеше да ми даде свободни пари, се правиха чудеса, защото всичко беше пазарна ниша. Сега обратно. Сега може да се правят много неща, но няма кой да ги купи. Покупателната способност на българина в момента е под критична точка на замръзване, което е много трагично и тъжно. Всеки Божи ден вижда само единствено съкращените назначения. Заплатите падат, хората са на улицата и става все по-трудно. Затова и бизнес идея ми е малко трудно да ви дам насоки. Но ще изтъкна поне едно две предимства. В момента, примерно, може да си наймете офис на много по-ниска цена, да не кажа, почти спешно. Примерно, реклама. По същия начин трябва да рекламирате, може да се подарите винаги да бъде на нещо. Да реш по-ниска цена. Найем на офис по същия начин, найем на магазин по същия начин. За българата във вора, сега ще видите как се паща на вас, че ще паднат най-мисли. Много половината в момента, в което направят градския универсален магазин. 3500 квадрата площ, значи да дублира цялата търговска улица. В момента няма търговия никаква, от лично опит го знам. Това значи те неща. Ще влезнат марки, ще запорят, ще вземат още някакви пазарни дялове, тотално ще превират нашите фирмички, най-мисли ще паднат с ренгово, ще се чуват на кое ги предават. И сега има толкова по-разно помещение. Но това не е добре. Това не ви го казвам в плюса. Другото, което е. Да, в момента се предлагат на под себестойност много предприятия. Включително всеки ден ми звънят вече на мен хотели. Да, господин Ковиче, вчера има в 2011 година построен в Велинград хотел. Астра, какъв беше това, не знам, се предлагат. Рока била в Банско, примерно. Това беше пневматичен едно време в Банско. Всички издават багажа под себестойност. Наполовина не под себестойност. Ако го правите, никой не може да го направите с тези пари. Да, но за го продават. Не винаги само защото не са успели кредити. Не са си направили баланса. Но и вие да го вземете. При пари да ги извадиш кеш брой на ръка, без от банка пак ще бъде трудно. Така че трябва човек да анализира дали му трябва да ерозия или не му трябва. Дали подходящия момент, подходящия обект и така нататък. Но поне от тази гледна точка нещата са толкова. Работна ръка по същия начин. Мога да ви говоря в строителството, но както са били, как съм строил хотела,
Да, пак и не само по тялото, защото други неща да правя и в момента да правя ремонт и разни. Така че работата ръка е ниско долу. Сега е момент да приемам да построите нещо. Но ако имате дълга позиция, която да държите, и да не притеснява, че няма да продадете. Знаете ли, тъй като наблюдаваме времето на 10 минути, бих ги оставил ментално за въпросчета, защото много на разфърва ви подкарах. Така че ако има желаещи, ще отговоря с удоволствие и стига да мога. Човек трябва ли да бъде без компромиси? Се опитва да прави истински бизнес. От гледна точка всичко, което касае бизнес, може би не би трябвало да прави компромиси. Когато се хванеш нещо, би трябвало да правиш по възможно най-добре начин. Поне аз така съм си представил, след малко ще покажа нещо. Как винаги съм си представил бизнеса и защо. Без нещо го разбираме горе-долу било успешно, само че от компромиса. Единствено се прави компромиса да не се храна по цял ден. Да, да не спъм. Това е лично мен. Защото съм ходил и като си забелязал малко от почти на нормалните някакви ситуации, с един мостик, че трънках на Ботев, си поставя 11 задачи. Една като не спори, не съм дал по цял ден, защото бързам. Наредил съм ги през половин час и мразам за късняника. Така че компромисът от тази гледна точка не е хубаво е, когато се прави едно нещо, се прави наистина по добрия начин. В момента, когато направиш компромис, колегата до вас или конкурентите, той, ако не направи компромис, се ни гради напред. Така че опитайте се да го правите наистина без компромис. Сетих се, винаги съм стал и най-големият парадокс, не защото съм направил хотел, това са направили даже по ледо ми сега, когато отида вече на разни срещи, най-вече с управителен съвет на хотелиерите, участвам от това време, като отидем в наистина по големи хотели, връщам се тук и боледувам. Така както и боледувах вчера, благородно обаче, но завиждам в едно положение, ми казах за паричките на колегата в блока, защото това е големия бизнес, седиш по лоташка. И благородничко завиждам и така, когато отивам някъде и се връщам, моето хотелче ми се вижда като колибка. И ми тридни ми малко кривичко ми, обаче колиба ме се обичам. Винаги съм се поставил на мястото какво искам да направя с мен. Сядам приема в ресторанта, как искам да бъда обслужен. Отивам в хотела, как искам да по този начин, как искам аз да бъда обслужен. На рецепция, в хотела, каква стая искам да бъда. Магазина, какви дрехи искам да ми бъдат дадени, на каква цена. И винаги съм се поставил на мястото на клиента. Защото най-големият парадокс с този хотел, когато съм направил, защото си бих ходил само два хотела. Само по ферила на Банско на ски. Никога. Напълна импровизация ги правя. Сега вече съм виждал и сравнявам, но съм успял горе-долу някои неща да са актуални и днес. Но пак казвам, само онова по изложение, как казвам по изложение, никога не пропускате изложението. За каквото и да бъдат. Повярвайте ми, че докато гледаш едно изложение, няма значение дали ще бъде стройка, дали ще бъде на тема в компютри, дали ще бъде на тема хотели. Винаги човек може да му штракне нещичко. Аз там не мога ли и аз се намърна нека. Аз съм правил, проверяте ли. Крал съм по възможно най-добрия начин от всекъде, където може. Сгубял съм главата, по цели нощ съм сгубял и така съм правил. Дори като интериор, като цветове или магазина и всичко. И човек се разпрости, разпоръча, като минаш парички, сигурно човек ще е дял. Той си ефтиния, но е горе-долу ефектния вариант. Така както в една къща може да има много помпозни неща, много скъпи мебели. Обаче, когато е мръсно, когато някой не поддържа хигиена, това е дал цялата къща. По-добре да бъде нещо скромно и семпо и подредено, отколкото обратно. Искам да ви попитам два въпроса. Първо, лично според вас, като погледнете назад, мислите ли, че има... Това е първият въпрос. Мислите ли, че има по-добър вариант от банковите заеми? Не ви разбрахте някакво. Мислите ли, че е имало друг вариант, по-добър от това да вземете заем от банката, от към инвестиране. За себе си и двата въпроса, да. А другия, за да след това да мога да предам микрофона е,
когато имахте много по-малки бизнеси, спрямо риска и сега, когато имате вече нещо по-концентрирано? Така, за банковите заеми няма друг вариант. Затова е работа. Аз, за да отскочиш от едно ниво на друго, без съдружник и без някой да даде пари на заем, няма как да се случи. Това е казва, три са варианти. От приятели парични, другото съдружник и трети банка. Ама преди 3-4 години бях ипотекирал всичко. Без жена ми, защото е по-възрастна и децата не си ги дам. Всичко друго беше. Така че без банка няма как да се случи. Банката са добро зло. На определен етап. Но и там много трябва да се внимава. Има много лоб и много нещо. Много е важно, когато се случва договор и когато се пазариш началото, след това каквото се случи. Извинявайте, само втори въпрос беше. Така, много бизнес и един бизнес. Значи, много разнородни бизнеси, може би човек се разконцентрира и сега. Особено когато разчиташ изключително много на себе си. Аз съм от хората, между другото, което е грешка. Би трябвало да се делегира повече права, само се търсят отговорности и... Но тогава и само тогава, когато намерям подходящи хора, имам такива. Повярвайте, аз съм щастлив човек. И от тази връзка ще ти кажа, преди 4 години, тогава, когато преди това нищо не разбирах и почнах тогава да хода на семинарчета, да обучая на персонала за лидери, за каквото ви дойде на къва. И слушам, след това не бих изгубил някакъв състав и жената, която беше някаква доцентка, която правеше обучението, в края дърпам, даже не може да обрадва и тя заради мен. И аз искам така, искам да дойдете, искам да тествам персонала, искам да го направя по-добър. Тя казва, какво става? Просто не казвам, от тяло така, колко човека имате? 40. Според вас на какво ниво и взех ги обяснявам върно това, което разказвам. Тук съм тръгнал, какво съм направил в рамките на 4 години. И тя ви казва, колко процента мисля, че персонал е подготвен? Викам, около 70 до 75. Ти вика, ти ще може ли с мен? Викам, защо? Ние кога може да дойдем с моите студенти при вас? Викам, защо? Аз мисля, че ние мога да научи нещо от вас, а не от нас. 70% е много. Това са нейните думи. 70-75% персонал, на който наистина да вярваш и да разчиташ се много. Имам ги, повярвайте. Даже може би 80. Други въпроси? Да. Не, България. Извън България. Завършил съм техникум, който се делал, че правил телевизия, 2 години казарма, 5 години ме игало. Време сме се прекарали извън България, брат. Представяш студенти, които правят в американски университет, да се училища. Само обичат много по-високо. Да, нашите студенти, извинявам се, преди бъдеш много съм. Нашите студенти му обичат да ходят лятото на студентски програми в щатите и да се върнат, за да може да получат опит. Вашия опит извън България, брат, какво ви е помогнало с ситуацията тук и за нещата, които сте научили извън България? Много ви е помогнало, веднага отговарям, защото вие сте на 30% изградени бизнесмени по следния начин и следното нещо. След като учите извън, т.е. не сте от България, брат. Вие се научавате, независимо дали имате 5 лева в джоба си, 50, 500, разполагате някакъв бюджет и го разпределяте през цялото време за месец. Дори само това се учите на самостоятелност и с тези пари, начинът да си ги управлявате за целия месец, вие сте на 30% готови за бизнесмени. Един човек, повярвайте ми, който живее единствено, наблюдава моите случаи, покрай мен, само вкъщи, когато отдах 5 лева за дискотека или 50 или няма значение колко са, когато не са се отделени сами, когато не разчитат сами на себе си, вероятността да стана бизнесмен е с 50% по-малко, мое лично мнение, от това, което е. Що се отнася до студентските бригади? Как да ви кажа, студентските бригади направиха две неща. За вас студентите добре научихте много неща, видяхте. Там се научавате да работите, когато се върне тук. Не, защото разликата в стандартите, там отивате примерно за 2-3 хиляди долара, тук трябва да работите за 300, 400, 500, 700 лева, няма значение. Тази разлика ви демотивира, което на мен не ви харесва. Повярвайте ми, че ми се къса сърцето, когато постоянно научавам, че включително 90% от вас се готвят, за да научат и да отидат в чужбина, защото в собствената страна се чувстваме мигранти. Не е добре. И провокирате ми да ви кажа нещо, което не искам, защото аз съм станах общински съветник с колегата преди два мандата.
Колебал съм се, мислих, не би трябваше да ме ръвам, и сега съжалявам, че го направих. Защото си мислих, че мога да помогна, че е дошло време. Но колебай се дали ви кажа нещо и сега ще го кажа. За съжаление, в днешното време, не знам как е по другите страни, но в България, за да се направи успешен бизнес, не случайно е трапването за вас, защото има и политизиране, повярвайте. Значи никой няма да ви даде нещо, което е много лесно като бизнес, трябва чудо да стане. Трябва по някакъв начин да се намърнете. Затова е това трапане на власти, затова е, ще се избием тук, като все едно челески ЦСКА на финала. Тъжно е. Тъжно е, защото когато освен същата мизерия има политизиране, тогава вече става не само тъжно, но и очигано. И затова е много болно, когато виждам хора да бягат. Няма и оня живец, който го имахме ние като студенти, когато бяха, ние сте малки, когато бяха независими студентски дружества, когато ставаше почти революцията в България, 79-80. Хората бяха по-будни. Знаете ли, вчера си мислих и дали съм се записал, аз като някакъв събеда, вчера си пиши красни неща във вестника. Няма усмивки. Много е тъжно, аз едно време съм ходил, когато имах една стратегия, съм ходил нарочно от магазина, в среда на опашка, защото може да си пазикаш, това е стълния, всички бяха вестника. Да, в момента не стига, че няма пари, ами и тъжно. Така че, първо да си вярвате, второ вие сте света на нацията. Много лесно навън, макар че вече не е лесно навън, това, което чувам. Тук наистина има полезна изява. А може би трябва човек да тръгне по-глобално хората, да промени системата малко. Защото когато се разчита на знаещи и можещи е лесно, но когато се разчита на кадърници, да се добърко някъде да управлява, това вече става тъжно и неуправляемо. Там вече не съм част от това. Само един последен въпрос. Какво мислите да дадете пример за положението в момента? Казвам да дадете пример, че в момента положението е тъжно. За съжаление, какво мислите трябва да се направи, да се променят нещата? Ние сме тия млади студенти, които се опитваме да направим нещо. Тук сме дошли. Ами от тези млади студенти, само като гледам, не искам по-смирно да виждам, със сигурност има хора, които учат политически науки. Така. Не всички ще станат бизнесмени. Със сигурност е много по-подготвени от всички, които включително и ние, които даже аз съм бил преди 6-7 месеца в хора пред 5000 човека на площадите само че задържете никога партия, никога гражданско положение съм направил. Със сигурност е много по-подготвени. Значи, поред се затова вече. Как да накараме хората не се подава за едно кебапче, но за това ще страдат винаги. За 20 лева, за една от тия кебапчета след това страдат по 4 години. Това е проблема. Но знаете ли пък, че това е точно заради това? Защото ако бяха добре, никой нямаше да върне на кебапчета. Може би единственият начин за да се елиминира това е задължителното гласуване най-малко. И наистина, но и за това трябва да преборваме. И та посока тръгваме. Вече бягам от бизнеса, но това е единствено от гражданската позиция и това нещо искате да правите. Благодаря ви. Искам да ви дам една грамота, която е един вид благодарност от нас за това, че дадете своите знания. Много благодаря. Благодаря, че ми се търкахте. Надявам се, че не се разочаровам много и че вам е успех.